Фолклората е богатство на един народ и точно народната музика и танците са тези, които ни връщат към традициите и в същото време представя нашата национална идентичност. Тя е тази, която кара всеки един участник на сцената, всеки един любовещ посетител да бъде повече родолюбец. Фолклор е богатство едно народа и управо народна музика и игра враќаја на традиции и истовремено представляја наш национални идентитет. Она е така у свакому учеснику на сцени, у свакому посетиоцу, проводи осеќај родолюбја. Един од факторите фолклорот да се запази през вековете е, че той се предава от поколение на поколение. От майки на дъщери, от баби на внуци и така до ден днешен. Народната песен винаги е била в душата на народа ни, близка до нашия бит, радост и мъка. Пята от поколения, които всеки е допринасял по нещо за нейното развитие. Затова се нарича народно творчество. В това е силата на фолклора заради емоцията, която влиза в душите на хората. Jedan od faktora koji je folklor sačuvao tokom vekova jeste to što se prenosi iz kolena na koleno, sa majke na ćerke, sa baka na unuke, sve do današnjih dana. Narodna pesma je oduvek bila u duši našeg naroda, bliska našem životu, radosti i tuzi. Pevana generacijama od kojih je svaka doprinjela njenom razvoju. Zato se i zove narodna umetnost. U tome je snaga folklora u emociji koja ulazi u duši ljudi. Уважаеми съграждани, драги гости, домакини и организатори, добър вечер и добре дошли на втората фестивална вечер на 13-тия Международен фолклорен фестивал Босилеградско краище пее и танцува. Поштовани съграждани, драги гости, домаќини и организатори, добро вечер и добродошли на друго фестивалско вече 13-тог Международног фестивала фолклора Босилеградско краище пева и игра. Фестивалът се организира от страна на Община Босилеград и Центъра за култура Босилеград под патронаж на кмета на Босилеград Владимир Захариев. Фестивал организуют Център за култура Босилеград и Община Босилеград под покровителством председника Община Владимира Захариева. Финансовите средства за реализация на това мащабно културно мероприятие подсигуряват Община Босилеград, Националния съвет на българското национално малцинство в Сърбия, Министерството на културата и информирането на Република Сърбия, Иликом холдинг Жаговица, АД Црна трава Лесковац като спонсор Медголд ДОО и медиен спонсор Нова радиотелевизия Босилеград. Спонзори фестивала су Община Босилеград, Национални савет Бугарски национални манјини у Србији, Министарство култури и информисање Републике Србије, Иликом холдинг из Жаговице, АД Црна трава из Лесковца и Медголд ДОО. Медицински спонзор је Нова радиотелевизија Босилеград. Реализацијата на фестивала помагат Ученическото общежитие Босилеград, Основното училище, Публично предприятие Строителни площни пътища, Публично предприятие Услуга, Спортно дружество Младост, Спортен съюз Босилеград, Здравният дом, Полицейската станция Босилеград и Сурдулишкия културен център. И ове година у реализацији фестивала учествуваће Основна школа Георги Димитров, Дом ученика, Дом здравља, Полицијска станица, Спортски савез Општине Босилеград, Јавно предузеће Грађевинско-земљишни путеви, Комунално предузеће Услуга. Фестивалът има за цел да приближи народните танци и фолклорната традиция от балканските страни. Уважаеми дами и господа, участници и гости, убедени сме, че заедно с нас и следващите вечери ще се наслаждавате на автентичните танци от различните краища на балканските страни. Фестивал има за цил да приближи народна игра и фолклорну традицију балканских земаља. Дами и господа, учесници и гости, верујемо да ћемо и наредних вечери уживати у аутентичним хореографијама из различитих краја Балкана. Тази вечер први настъпват Сдружение за народно творчество Запленски вес от Гаджинхан. Сдружението за народно творчество Запленски вес от Гаджинхан е основано 2012 година със седалище в Гаджинхан. Сдружението наброява около 70 членове, разпределени в музикален, фолклорен и певчески кръжоци, а целта им е преди всичко да запазят обичаите от Запленския край, но и да обработват и на сцената пренасят игрите и песните от цяла Сърбия, преди всичко от Шумадия, Банат и Източна Сърбия. Участие взимат на фестивали и събори в страната и чужбина, като изтъкват гостуването им в Полша, Словакия и Румъния. Тази година участие ще вземат
на фестивала в Карлови Вари в Чехия. В Босилеград тази вечер ще се представят с хореографите Шумадия, Църноречие и Влашки игри. Културно-умитичко društvo Zablenski vez osnovano je 2012. godine sa sedištem u Gadžinom Hanu. Udruženje broji 70 članova u muzičkoj, igračkoj i pevačkoj sekciji, čuva običaje Zablenskog kraja, ali na repertoaru ima igri iz cele Srbije, iz Šumadije, Vlaškog kraja, Banata, Istočne Srbije. Gostovali su na festivalima u Poljskoj, Slovačkoj i Rumuniji. Ove godine gostuju na festivalu u Karlovim Varima u Češkoj. Večeras će se predstaviti sa tri koreografije, Šumadija, Crnoreči i Vlaške igre. Združenje Narodno tvorčevo za Plenski vez da ga posrećem sa aplodismentom. Thank you.
Културно-художественото друштво Моравец од Горно Видово, општина Парачин, е основано през 2013 година и съществува од тогава до днес. Благодарение на ентузиазма и одреността на всички членове на друштвото. Културно друштвото наброява около 70 члена, като в него са сформирани три фолклорни секции, литературна секција и секција солисти. Целта на създаването на друштвото е не само опазването на културното наследство на страната и родината, но и непрекъснато обучение на децата и младите хора в село Горно Видово и околностите му за српското културно наследство, за традициите и обичаите. Друштвото може да се похвали с голям број фестивали, безброј пъти са били носители на трофеја за цялостен победител на събитија, награди за најзабележителна хореографија и за најигран ансамбл. Художествен раководител на друштвото е Драган Симич, а председател на друштвото госпожа Александра Велькович. Те ще се представят тази вечер с хореографите Игри од Чиња и Игри од Пирот. Културно-уметничко друштво Моравац из Горњег Видова, општина Парачин, основано је 2013. године. Број је око 70 членова и у оквору друштва су формиране три групе играча, а постоје и литературна секција и секција солиста. Cilj osnivanja društva je ne samo očuvanje kulturne baštine zemlje i zavičaja, već i kontinuirana edukacija dece i mladih u selu Gornje Vidovo i okolini o srpskom kulturnom nasleđu, tradiciji i običajima. Društvo se može pohvaliti i velikim brojem festivala. Nebrojeno puta bili su nosioci pehara sveukupnog pobednika na manifestacijama, priznanje za najzapaženije koreografije i za najuigraniji ansambl. Umetnički rukovodilac društva je gospodin Dragan Simić, a predsjednica društva je gospođa Veljković Aleksandra. Večera će se predstaviti sa dve koreografije, Igrama iz Pčinje i Igrama iz Pirota. Thank you.
момчетата и момичетата от културно-художественото дружество Муравец от Горния Видово. А продължение на тази вечерната програма още веднъж сега ще видим културно-художественото дружество Запленски Вес от Гаджин Кар с хореографията Църноречие. Да ги поздравим! Thank you.
Още веднъж да поздравим участниците от Запленски вез от Гаджен Хан за хореографията Църноречи, която премиерно за първ път се приказва тази вечер тук. А сега наред е Градското културно-художественото дружество Абрашевич от Парачин, което е основано 2017 година. Техната работа е целенасочена за опазване на сръбската традиция. Дружеството наброява над 100 членове, разпределени в 3 категории. На репертуара на дружеството има нови и стари хореографии. Абрашевич участва на бройни хуманитарни концерти, фестивали и събори в страната и чужбина. За изминалите 5 години, откакто е основано дружеството, участието им в Радовище сред най-успешното им участие, където взимат титлата всеобщ победител на този фестивал. Тази вечер участват с хореографии, солистко-инструментални изпълнения. Ще се представи инструменталистът Стефан Лазаревич на акордеон с сплет на народни песни. След това ще видите хореографията Игри от Лесковец, а солистката Зорана Михайлович ще се представи с народната песен Месечина. Културно-уметничко društvo Абрашевич из Парачина формирано је 2017. Године. Број 60 членова узраста од 5 до 20 година. Хореограф društva је Зоран Радонјић, по чијим руководством је обрађено 10 хореографија. Ovo društvo u Paraćinu od 24. do 26. augusta organizuje Međunarodni folklorni festival pod nazivom Širi kolo naokolo. Ove godine su na Međunarodnom festivalu u Radovišu u Severnoj Makedoniji osvojili Grand Prix nagradu festivala. Večeras će nam se predstaviti spletom narodnih pesama koje će Stefan Lazarević izvesti na harmonici, zatim igrama iz Leskovca, nakon toga će solistkinja Zorana Mihajlović izvesti pesmu Mesečina, a kasnije u toku večera vidjet ćemo i koreografiju Igre iz Gornje Nišave.
Ченац, макар и в сърцето на Бачка, е съхранил традициите, културата, игрите и обичаите на хората, които са го наследили през далечната 1945 година по време на колонизацията от Черна гора. Културно-художественото дружество Пепе Ньегош показва с голяма любов как в тяхната среда все още се говори, пее и танцува, въпреки че техният певчески музикален репертуар е много колоритен. Дружеството съществува от древни времена, а подновено е през 2008 година и в момента наброява около 150 членове, разпределени в 4 възрастови категории. Преди 7 години около 70 ветерани са създали фолклорно сдружение, наречено Ангелите на Александра, по името на техния артистичен ръководител Александра Михайлович. С отлична работа, решителност и голям брой изяви през първата година на работата, те са регистрирани през 2017 година като сдружение на ветераните. В допълнение към годишния концерт, КХД Папа Ньегош от Ловчерец традиционално организира Международния фестивал на ветераните от 2018 година и Детски фестивал от 2019 година. Тази вечер ще се представят с хореографи, сплет на народни песни и игри от Черна гора. Ловчерец, ако сърд собачки, съчувал и традицию, културу, игру и обичаи народа, кои га е населил от давни 1945 године колонизацијом из Црне горе. Културно-уметничко друштво Петар Петрович Ньегош показує с великом љубљом како се у њиховој средини и дан данас прича, игра и пева, иако њихов играчки и певачки репертуар је веома шаренолик. Postojala je od davnina, a obnovljena je 2008. godine i trenutno broji oko 150 članova raspoređenih u 4 kategorije. Pre oko 6 godina, 70-ak veterana je oformilo folklorno udruženje koje nosi naziv Aleksandrini Anđeli po njihovom umetničkom rukovodiocu Aleksandri Mihaljević. Odličnim radom, odlučnošću i velikim brojem nastupa u prvoj godini rada, registrovali su se 2017. godine kao udruženje veterana. Pored godišnjeg koncerta, KUD Petar Petrović Ljegoš iz Lovćinca od 2018. godine tradicionalno organizuje Međunarodni festival veterana, a od 2019. godine i Dečiji festival. Večeras će se predstaviti spletom narodnih pesama i igrama iz Crne Gore. Vidam ga, no dušo da, vidam ga.
umetničko društvo Brašović iz Paraćina će nam se još jednom predstaviti večeras, ovog puta igrama iz Gornje Nišave. Izvolite. Thank you.
сцената още веднъж ще видим представителите на културно-художественото дружество Моравац от Горния Видово с игри от Пирот. Thank you.
Još jednom, na scenu izlazi kulturno-umetničko društvo Zaplanski vez iz Gadžinog Hana. Za kraj večeri gledamo koreografiju Vlaške igre. Thank you.
скъпи зрители, това бе всичко за тази вечер. Надяваме се, утре ще бъде хубаво време, па да се видим на летната сцена. Hvala vam što ste bili večeras sa nama i po ovako lošem vremenu. Vidimo se sutra u 20 časova. Prijetno večer.